Ето ги и правилата на днешния лов. Имаме 4 мишени и 4 оръжия. Нож, звездички, брадва и копия. За да спечелите дадена хранителна група, стреляте по всичките мишени с съответните оръжия и трябва да оцелите поне 3 от 4-те. Хубавото е, че имате колкото си опита пожелаете. Лошото е, че играете на щафетен принцип и имате общо 10 минути за всички хранителни групи. Така че трябва да бързате. Тие вече стрелят за алкохол и тие безмислените неща. Да, за последното. Не, по един път, так, кечо. Ама защо алкохол е безмислено, аз не мога да разбера. Не ни се бъркай. Ако обичаш. Ами да започвам. 3, 2, 1, старт! Уважаеми дами и господа, Сано захваща шурикените и започва нинджа стрелбата. Не е истина! От първия път! Емо, не дей да пречиш! Не ме! Сили се! Ивайла помага, носейки копия, но може би на Сашо това няма да му потрябва. Минута и 45. Започнаха да се забиват. Почна и да псува Сашо, което е добре. Катери ги малко по малко и ги приближава до целта. Сашо се връща на копията или предаване? Емо подкарва на 2 минута и 40 секунда. Пазете се, уважаеми, Емо ще стреля с звездички. Отказваш ли се? Давай щафета на трети. Аз ще стреляш. Внимавай, Вики, пази се. Вики, пази се да не умреш. Емо стреля, трябва да ти плесне ръката. Ще стреляш ли, брат? Трябва да стреля поне поведнъж. Ива започва, ще стреля с копия. 3 минути и 15 секунди са минали. Браво, бе, Ивайла! Тя стреля за яйца и масло. 3 минути и 25 секунди. Аз просто не мога да повярвам какво е направил Калуян от вас. Трета стрелба. За съжаление остана. Просто не мога да повярвам, ако и това беше успяло от раз да се справи. Четири минути и 20 секунди. Ето това е. Вики се насочва първо към шурикените. 4 минути и половина са минали. Браво!
Това е вътре! Четири минути остават. Отказваш ли се, Виктория? Четири минути Евгений започва да се бори. Той ще стреля за месо и риба. Много важна група. Ако оцелиш Емил, ще спечелите и алкохол. От мен. Да, брои се, брои се! За Костя. Той се бори за десертите. Остават ви 2 минути и половина. Кога имаш време? Браво! Не е вътре. Да, верно ще бъде. Покорно, Костя. Ако стане време, не може ли да ставим? Браво! Вътре, вътре! Да, вътре! Браво, браво, браво! Ще кажа нещата, които не сте спечелили. За съжаление, на Юка. Но нищо, аз ще ти уредим една биричка специално за тебе. Тъй като един шурикен ти мина там много близо до краката. Не до главата, не до краката. До главата ли ти мина? Да. Пък и така малко, за да се реабилитираме след токовите удари, които ти пускахме, мисля, че поне една биричка заслужаваш. Да. И другото, което не успяхте да се правите, Вики ти беше за хляб, тесто и така нататък. Както каза Евгений преди, след първия лов, днес ще си изчистиме. Та, се ще си изчисти. Ще бъдете на протеиновата диета на доктор Дюкан. Давахме и кръв. Да. Давахте ли кръв? Да. Значи и за тебе една биричка. А, така. И той даде три бирички. Айди за Коцев, че е бобченце. Гледай колко нагли хора. Давам му 2.26, така съм без алкохол. Сега е време за комар, между другото. Чакай. Добре, за един пакет овесни ябки. 2.26 Я да видя. Ето. Значи и аз ще се включа с 20 тинки. Дай ги. Има ли още някой пари? 10 тинки, ама не са в мен. Аз съм добре, и 36 лепенки. И един патрон гръмнат. Още нещо имаш ли? Имам икона, ама не си я давам, много ми е скъпа, не става. И чорапа на Виктория. И една запалка. Ето, запалката е зил. Запалка. Чорапа. Това ли е чурата? Служете ги тук. И ако спечелим, я си ги взем. Не. Ако загубиш ядките, губиш и ядките и това. Ако спечелиш, спечелиш и това и ядките. Ама ядките за цялата седмица? Не, един пакет сме се разбрали. Нали? Каза го. Това са условията. Те са два пакета и чорапа другия на Вики. Два пакета и другия чорап на Вики. Добре. Три пакета и прашки. Дай чорапа. Дай чорапа. Това не сте в чорап. Ще ти купим. Дай ги тук на Иван. Ето два пакета. Два пакета. Ако спечелиш, Сашо, печели с други неща, с чужди стоки и си много добра. Печелиш два пакета и ти връщам тук тия неща. Да, ако загубиш, обаче всичко гори. Саше, имаш още един. Ужасно близък аут. Евгений получава бонус опит. Той ще бъде изключително, как да кажа, атрактивен, благодаря. Да стреля с завързани очи. Не да бъде атрактивен, ако искаш, може да застанеш ти. Не, чак толкова атрактивно не ми се прави. За да бъде
За да бъде честно, не залага нищо от вас, тъй като ще бъде сляп. От друга страна, аз определям като представител на продукцията, че това, което ще спечелиш е алкохол, само и единствено алкохол, в индустриални количества. Та-да, абсолютно не вижда нищо. Закачил го! 5 мм да си повече да бъде. Ще дойдеш? Да те чуя. Трябваше да го оставиш, бе. Евгений, поздравявам. Евгений, поздравявам ти. Кво стана, бе? Имаме всичко. Да, бе. Всичко. Без хляб. Без хляб, което не ни трябва. И имаме и алкохол даже. Майко! Дръж си ключа, дръж си телефона, дръж си всичко. Ти ли? Всичко заработихме без хляб само. И пиличка е само да си твори на сега спокойно... Не може сега, трябва да си твори пара. Спокойно нищо не съм изява. Това нямаш и смисъл да се насилваш. Всичко си имаме. Браво! След рекламите в картицата разтърсване ще видите. Георги ще се изправи пред опасност, за която дори няма да подозира. Шко си ти, бе? Нещо ме охапа, е луд. Сано ще сбъдне желание, което ще съжалява, че е имал. Ще внимавам, какво си пожелавам, бъч? Оруспия долу на мръсна, откъде се намери, ма, твоята семка. Я, тук е, там, къде мръща, ма, я.